Вашите аплодисменти за нашите герои, шампионите в сърцата ни от националния отбор на България по волейбол за мъже. Те са вече народна земя. След дългия път, който изминаха на световното първенство в Филипините, днес ги очаква шампионски път. Шампионски път парад с открит автобус по централните улици на София. А кулминацията ще е тук на площад Александър Невски, където ще ги посрещнем, за да им върнем емоциите, които те ни подариха. Да им покажем любовта на цяла България! Те играха за нас, сега ние ще играем за тях. С подкрепата си, с енергията. Нека това наше благодаря остане в историята на България, където вече е техният успех. Българската федерация по волейбол и Столична община организираха събитие, което ще се помни. Ще го помним всички ние, ще го помнят и момчетата. Те си го заслужиха. Ще го помни цяла България. И целият свят, както казвате, разбира се, светът първа ще говори за тези момчета. Благодарим специално и на кмета на София Васил Терзиев, който беше тук, за да гледа финала на световното, а днес също е сред хората. Благодарим за подкрепата на държавата, на Министерството на младежта и спорта в лицето на Иван Пешев. Благодарим на всички партньори и приятели на българския волейбол. Но днешният ден е уникален. Днес всички тук сме с еднакъв статут. Фенове на волейбола и горди българи. И искаме да подарим на момчетата, а и на всички нас, най-чиста емоция, в която няма политика. Или всъщност има. Политиката ни е спорт, в сърцата ни е България, а посланието към нашите деца е: мечтайте високо като батковците от националния отбор по волейбол, като най-високите в България и света. За мен е удоволствие, че за това историческо събитие съм в шампионски отбор. Тук на сцената, заедно с президента на Българската асоциация на спортните журналисти и един от хората най-близо до волейболните ни герои, Найден Тодоров. Нали знаете, че една от емблемите на спортния живот в България е емблематичното радиопредаване Спорт и музика, създадено още преди първото участие на България на финал на световно първенство по волейбол. Днес наистина сме заформили шампионска комбинация между спорт и музика, за да празнуваме заедно най-добрите посланици на България по света. Сред всекидневните посланици на българското е БГ Радио, а днес имам честта да сме заедно с вас, с Атанас Стоянов или както повечето от вас го знаят, Наско от БГ Радио. За героите от националния отбор по волейбол предстои шампионския парад до площад Александър Невски, но съм сигурен, че и те гледат какво се случва тук и се вълнуват от предстоящата среща с вас. Със сигурност, качвайки се на открития автобус за шампионския парад по улицата на София, за да дойдат при вас, те гледат, те чуват. Нека им изпратим едно мощно послание, за да ни чуят, дори и да не гледат на живо излъчването на големите. Нека да очите и сърцата на момчетата стигне общият възглас на горда България. Българи! Юнаци! Българи! Юнаци!